Отново сме в студиото на Гореща точка. При мен вече са Емил Хърсев, Соломон Паси. Добро утро, господа. Благодаря ви, че сте наши гости. Добро утро. Днес в този решаващ ден за световната демокрация, безспорно. Първо, вашите първи коментари. Очаквахте ли победа за Обама? До последния момент не беше много сигурна картинката. Да, аз по-скоро очаквах, макар и с нея голяма категоричност, тъй като през последните 220 и повече години в Съединените щати 8 пъти не е бил преизбиран американския президент, като само 2 пъти не е бил преизбиран демократ, така че от чисто статистически съображения очаквах той да спечели. Но смятам, че това не е голямата новина за България. Избора на американския президент има доста малко отношение, дори върху българо-американските отношения. Решаваща роля за тях има българския премиер, а не американския президент. И дори гледах сутринта първите новини. Има други новини, които са много по-важни за България. Например, кой ще бъде следващия патриарх на България е много важно за нас. Използвам случая да изкажа съболезнования на Българската православна църква. Патриарх Максим наистина е човек, който има исторически принос за развитието на България. Той се отказа от вековното табу и прие папа Йоан Павел II през 2002 година, което беше ключов момент в развитието на България към онази дата. Господин Хръцев, какво избра всъщност Америка? Избра повече, ако гледаме чисто икономически план и ако се опитаме да видим от погледа на ежедневието от тези избори, избра като че статуквото на една инерция с очаквано позитивно развитие. Разбира се, надежда има. Интересно е, че в тези избори републиканците с традиционно силни послания в икономиката, като че не можаха да предложат една ясна програма за класическа антикризисна програма, каквато сме свикнали да виждаме в предизборните послания на президентите републиканци. Макар и представител на едрия бизнес, корпоративна Америка, Мит Ромни наистина не успя като че и да увлече в една промяна. Да, че много сходни са платформите на двамата президенти. Сходни и не до там, но и в икономическата част. Интересно е заключението на Forbes, който направи резюмето на двете програми. То беше, че при президента Обама виждаме една класически лоша икономическа политика, която обаче е по-малкото зло в сравнение с една катастрофална икономическа политика, която представя кандидат президента Ромни. Ако има за нещо, което от чисто международен икономически план, според мен, трябва да се съжалява, то са твърдите и ясни послания, които се съдържаха в програмата на Мит Ромни по отношение на фискална дисциплина. Например, той предвиждаше едно съкращаване на федералните разходи до 20% от брутния вътрешен продукт, което означава някъде около 1/4 съкращаване на разходите на федерално ниво, доближаване до тези критерии за финансова дисциплина, на които сме свикнали в Европа. Освен това, едно избиране на републикански кандидат би означавало край на хеликоптерната ера в паричната политика. Хеликоптер е прозвището на президента на Федералния резерв професор Бен Бернанки, който получено от идеята му, че включително ако трябва от хеликоптер ще хвърля долари, но ще поддържа смисъл висока ликвидност на системата, т.е. една относително хлабава парична политика, която съдейства и за висока инфлация и бързо натрупване на дългове в Съединените американски щати. Вероятно на 31 януари 2014 година, когато изтича мандата на господин Бернанки, сега ще видим или отново един следващ 8 годишен мандат на същия управител на Федералната резервна система при президента Обама, евентуално при положение
нали, че той не се кандидатира, се счита, че сигурен негов заместник е госпожа Дженет Йелън, това е заместник-председателя на борда, докато в екипа на кандидат президента Ромни виждахме изключително така известни с своите идеи за стабилизиране на финансовата система, икономисти, примерно като Грегори Манкю и като Глен Хъбърт, изобщо инициатори на един нов ред, много по-европейски като структура в финансовата система на Съединените американски щати. На държавата, по-голяма интервенция на държавата. При Барак Обама, да. Барак Обама срещу така малко да го наречем експанзивния и твърд капитализъм, последователи на Ан Райнд, имаше в екипа доста сериозни на Ромни. Класически консерватизъм. Победиха обаче така с малко да го кажем, социалистически идеи. Програмата на президента Барак Обама изключително напомня на програмата, с която управляващата България партия в момента дойде на власт, я поддържа. Тоест, тази програма обаче за Съединените американски щати се определя категорично като социалистическа. Интересно, че при нас минава за дясна. Значи тя се характеризира... просто ориентация. Смисъл. Значи тази програма се характеризира с продължаване на една просоциална реформа в здравното осигуряване в Съединените американски щати. По-скоро в тази област, като че имаме една европейска по-вид като че здравна реформа с изключително силна държавна намеса, с солидарно съосигуряване, изобщо нетипични за американската система способи. Прекъсвам ви само за малко. Ще дадем след секунди думата на господин Паси, за да очертаем малко и рамките на външната политика, която очакваме да продължи кабинета на Обама. Едно кратко видео за него. Обама е най-известният държавник в света в началото на 21 век. Много хора го определят като последната суперзвезда в политиката след Фидел Кастро. Повечето подробности в неговата биография отдавна са добре известни, но международният реактор Теодора Гатева откри някои нови. Вижте ги. Барак Обама ще остане в историята на Съединените щати като президентът, подписал най-много смъртни присъди. 283 полета на безпилотни самолети за удари по отделни хора, искани от ЦРУ, са парафирани лично от него. По този повод медиите отвъд океана нарекоха мандата на първия цветнокож държавен глава смъртоносно президентство. Преди да вземе важно и тежко решение, Барак Обама винаги се оттегля в библиотеката на Белия дом, за да препрочете пасаж от любима книга. Една от тях е Моби Дик на Херман Мелвил. Любимият му телевизионен сериал е Хоумленд. В него депресиран агент на ЦРУ преследва американски елитен боец, за когото се предполага, че е нает от Ал-Кайда, за да се взриви във Вашингтон. Барак Обама има студено отношение към Ангела Меркел. Причината е, че германският канцлер отхвърли идеята за издаване на евробонове. Американският държавен глава се надяваше, че с имитирането им ще помогне на буксуващата европейска икономика, а оттам и на американската. Барак Обама е агресивен баскетболен играч, най-често играе с близките си сподвижници. Месеци преди вота носи специална маска в залата с обяснението, че точно сега не може да си позволи синини или липсващи зъби. И колкото и да е странно, на вид благия и вечно усмихнат Обама се оказва строг и дори груб шеф, споделят от екипа му. Едва ли обаче някой може да отрече харизмата му. Кимахте в знак на съгласие в абзаца за Меркел и отношението на Обама към нея. Става въпрос за едно изостряне като че ли на конкуренцията между Европа и Съединените американски щати в финансовата област, което се наблюдава най-вече в противоборството между долар и евро. Но може би съвсем с две думи това какво ни очаква все пак, ако президентът Обама сдържи обещанията си, които по време на изборната кампания даде. Това означава край на войните, масирани проекти в инфраструктурата
на Америка, нови работни места чрез държавни служби, подкрепа за малки и среден бизнес, продължаване на... Да попитам нещо. Това какво отношение има към България? Много сериозно. Примерно, продължаване на репресията върху финансовия сектор, нали, така наречената реформа Дот-Франк, нали, означава забавяне на капиталовите потоци, забавяне на външните инвестиции на Америка. Много сериозно. Така че има отношение. Винаги бихме могли да открием. Америка се концентрира в себе си. Нали, което означава, нали, че капиталовата експанзия е много по-ограничена. Това са в общи линии. Едно намаляване на данъците за получателите под $200,000 доход, данък Бъфет се очаква, т.е. облагане с 30% на доходите над милион. Това, което правим в Европа, ние анализираме като външни наблюдатели онова, което се случва в Америка. Аз не чух нито от един от анализаторите какво да направи България, респективно какво да направи Европа, ако бъде избран Ромни или ако бъде избран Обама. Ние сме едни като цяло пасивни наблюдатели и това колкото важи за Европейския съюз, в много по-голяма степен важи за България. Да, безспорно. Отношенията между двете страни, между България и Съединените щати, както в началото започнах, не зависят толкова от американския президент. Това наистина беше едно впечатляващо външно-политическо шоу, най-скъпото външно-политическо шоу в историята на човечеството, $2,5 милиарда долара струваше. То показа и много неща за нашия политически живот, как това, което ние правим в нашите избори е отживелица. Например, денят за размисъл е нещо, което е абсолютно неразбрано. Аз в Twitter съм абониран следвам и Обама и Ромни и следя техните рекламни кампании в Twitter. Ами, техните рекламни кампании не спираха до последната секунда. Те до последната секунда използваха възможността да поискат още $15, които да бъдат дадени за тяхната кампания. Обама, като стана дума, че той е един от последните харизматични лидери, една статистика от преди време показва, че двете лица, които най-много са печатани на фанелки в света, са лицата на Че Гевара и на Обама. Така че това наистина е един забележителен политик. Но дайте да помислим какво ние като България сме поискали от Обама. Поискахме ли, например, президента Обама да дойде до България? Той не дойде през тези 4 години, колкото и да се говори, че са добри отношенията. Аз щях да ви попитам, предстои ли според вас в следващите 4 подобно посещение? Ще има ли време и за това? Много се надявам в следващите 4 години да намери време и за България, но проблема е, че ние нямаме големи стратегически проекти между Съединените щати и България. Нито имаме голям ядрен проект, нито имаме голям космически проект, нито имаме голям военен проект, дори самолетите и изтребителите. Енергийните проекти те не са двустранни проекти. Те не са двустранни проекти. Имаше един голям българо-американски проект, който се нарича Шамбо и той също угасна. Това беше една тръба, която свързва Черно с Адриатическо море, но и този проект изгасна. Дори самолетите, изтребители F-16, за които се говори, че ще бъдат купувани, те няма да бъдат купени от Съединените щати, а ще бъдат купени от трета държава с съгласието на Съединените щати. Ние нямаме и голямо искане на международния терен. България не е направила сериозна заявка за членство в Организацията за икономическо сътрудничество и развитие, където Съединените щати могат да са ни много полезни, както ни бяха полезни, впрочем, при влизането ни в Европейския съюз в няколко критични момента. Дори отпадането на американските визи за българи не седи на дневен ред, защото при визита на госпожа Клинтън... Това са чудесни идеи за външно министерство. Те не са за външно министерство. В България външната политика се ръководи, за съжаление, не само от външния министър, а от много хора. Вероятно сте чували, единия вице-премиер говори по външна политика и другия вице-премиер говори по външна политика. Министър на икономиката казва, че сме подписали някакви международни договори с симпатично мастило и така. Но в края на краища външната политика в България се определя еднолично от министър-председателя на България. И доказателство за това е, че когато дойде госпожа Клинтън в София, през конференцията не я дадаха двамата външни министри, я дадаха премиера и тя. Така е. Много ми се иска, господин Паси, съвсем накратко, няколко са ключовите горещи места в света. Иран естествено е на дневен ред, Сирия, какво ще стане след изтеглянето на войските от Афганистан, Близкия изток.
По отношение на Близкия изток и двамата кандидат-президенти направиха един и същи ход. И Обама като кандидат-президент, и Ромни като кандидат-президент посетиха Израел. Забележете, и Обама като кандидат-президент посети една голяма европейска столица, Берлин, и Ромни като кандидат-президент посети една голяма европейска столица, Варшава. Тоест, горе-долу, колкото и риториката да е различна, посланията са аналогични. Обама има предсказуема външна политика, макар че не категорична. Обама е доста което е характерно за демократите, много по-гъвкав, много по-консенсусен. Имахме в няколко случаи категорични действия, като например елиминирането на Осама Бен Ладен беше един много силен ход, подкрепен лично от президента на Съединените щати, или пък освобождаването на Либия, в което обаче много ключова роля изиграхме и ние, европейските съюзници, в частност Франция. Въпросът е какво ще се случи след това. По отношение на Иран имаме яснота към този момент за отношението на Съединените щати. Аз не очаквам едностранни американски действия по отношение на Иран. Ще се засилва международния натиск, но истината е, че политиката на Иран е такава, че конфронтацията между Иран и Запада изглежда неизбежна, който и да е американският президент. Безкрайно ви благодаря. За мен беше удоволствие. Давам думата на Даниела и новините. Продължаваме веднага след това с още разговори в студиото. Гореща точка продължава. При мен вече е колегата Анатолий Стайков, международен редактор, който ще ми помага тук в следващия разговор в студиото. Наши гости, са политологът Владимир Шопов и журналистът Владимир Пунчев. С тях буквално след малко ще започнем разговора. Преди това обаче, Анатолий, нека да чуем Веселин Тенев, който е на телефонната ни линия. Веселин Тенев живее от доста време в Америка, в щата Айова, който беше доста спорен в тези избори, така че ще ни каже какво се случва там. Здравей, Веселин! Здравейте! Радвам се да ви чуя и да ви поздравя с победата на Обама. Да, и ние те поздравяваме, защото знаем, че беше определено за Обама в тези избори. Абсолютно. За разлика от много българи, които идват да работят и живеят в Америка и стават републиканци, аз съм така твърдо за демократите, но това няма значение особено в момента. Въпросът беше, че Айова е един много странен щат, защото този щат винаги гласува различно на всеки избори. Тук някои хора в България биха считали това за нещо негативно, като фурнаджийски лопати има един израз. Тук това, напротив, на това се гледа като нещо нормално и ги наричат swing states, т.е. щати, които гласуват различно. Не мога да кажа, че беше много оспорвано тук в Айова Сити. Аз съм в източната част на Айова, либералната част. Тук са разрешени гей браковете. Освен това има много сериозен университет, страшно много пари. Болницата, в която аз работя, прави 1 милиард годишно оборот. И така целият източен край гласува в общи линии още по Хелоуин. По улиците вървяха хора, както маскирани с костюми, така и хора с големи значки, на които пишеше "Аз гласувах". Да, извинявай, че те прекъсвам, но в момента тече след изборната реч на стария нов президент Барак Обама. Моля те да изчакаш на телефона няколко минути, ще включим съвсем малко, за да чуем неговите думи и ще си говорим още с теб. That's why we do this. Добро утро и от мен. Виждате или по-скоро чувате Обама, който изглежда достатъчно щастлив. Да, за това направихме това, за това успяхме, за това са тези избори, за да покажем нашата воля. Колеги, не чувам добре в момента. Добре, имаме проблем, аз наистина не чувам. Да, колеги, за съжаление няма да се... Да, мисля, че се появи вече дори в моето фейсбук. Ние се променихме след тази вечер.
Аргументите, които имахме ние, белязаха, маркираха свободата. Много от американците в този един момент наистина рискуват със своя живот, рискуват със своя вод, но те избраха да гласуват по този начин. Но независимо от всичките различия, аз наистина не чувам добре. Искаме нашите деца да израснат в държава, където ще имат достъп до най-добрите училища, държава, която ще бъде лидер в новите технологии, ще създава нови работни места. Искаме нашите деца да живеят в Америка, която не е застрашена от глобално затопляне, на една планета, която не е застрашена от глобално затопляне. Гледаме кадри от Reuters на живо в момента, речта на Барак Обама след обявяването му за победител в тези избори. Обама казва, че това ще бъде нация, която е защитена от най-силната военна сила в света. И в този дух, Анатолий, първа ще бъде дискутирана речта на Обама, така че ми се иска отново да се върнем към Веселин, когото помолихме да изчака на телефона. Искам да те попитам лично за теб, като човек, който работи в системата на здравеопазването в Америка, Веселин, като човек, който отглежда детето си там, заедно с съпругата си, какво очакваш да се случи с икономиката в Америка, което за теб ще бъде добре? Значи, първо, извън здравеопазването, икономиката тръгва нагоре, бавно, но наистина машината започва да се върти нагоре и това се дискутираше тук много, че който и да бъде следващия президент, той реално ще обере лаврите на успеха, на който го заложи предишното президентство на Обама. Тоест, икономическите проспекти са добри, въпреки че в момента не изглеждат напълно добри. Това е хубаво за Европа и е хубаво и според мен за целия свят, защото ще има много инвестиции, а не спестявания, брутални спестявания в бюджета. Нещо, на което гледаме и ще се случва в България. Коренно различна политика. Другото, което беше специално на живот и смърт за много пациенти, Обама Кер, всъщност това е здравната реформа на Обама, реално поставя на съвършено нов принцип здравеопазването в Америка с огромна част като го прави до голяма степен солидарно, като в някои северноевропейски държави, като Швеция, например, или като в Франция, или като Англия. Тоест всички хора плащат и има гарантирано здравеопазване. Това беше изключително важно за нас, например, психиатрите, защото психиатричната помощ винаги разчита изцяло на държавата. Психиатричните пациенти не могат сами, както и педиатричните пациенти, децата и редица други, не може да бъдат поставени изцяло на частни начала, на бизнес условия здравеопазването. Точно това искаше да направи Ромни. Той няколко пъти, Ромни имаше един много сериозен проблем, че той имаше непрекъснато си въртеше мнението на 180 градуса по всякакви теми политически. Единственото нещо, за което беше твърд от самото начало до сега, самото начало имам предвид по време на много ожесточените първични дебати в Републиканската партия, които той спечели през пролетта, единственото нещо, за което той беше твърд, беше, че ще премахне Обама Кер. Това е нещо, за което Обама работи 4 години реално. И щеше да превърне здравеопазването в система от ваучери. Лошото нещо на системата от ваучери е, че когато ти изтече ваучера, като нещо като купон,
няма откъде да вземеш пари. Да. Много благодарим на Веселин. Съжалявам, че времето няма как да стигне за всичко, което искаш да ни разкажеш. Ти обаче имаш рубрика в Уикенд с Мис Антова, така че има къде да разберем още за това, което мислиш. Давам думата на Анатолий, за да зададе първи въпрос към нашите гости. Мисля, че вече е крайно време да кажа и аз добро утро. Не знам дали трябва да си честитим победата на Обама, но при всички положения е добре, че тази предизборна истерия приключи. Една от двете най-добре пазени тайни през тази година вече е ясна. Другата, надявам се, да бъде грешни сметки на майте. Но Барак Обама ще управлява най-силната държава в света още най-малко 4 години. Гостите ни са хора, които съм сигурен, че не са спали много през изминалата нощ. Затова минавам направо към въпросите. Оценката ви за тази кампания и какво очаквате от новия стар президент? Господин Шопов, да започнем с вас. Ако трябва съвсем накратко да маркирам това, което видяхме в тази кампания, безпрецедентно скъпа кампания, за пореден път, безпрецедентно негативна кампания, поне по оценките на повечето американски специалисти, които имаха възможност да следят в рамките на цялата година това, което се каза, това, което се показа. Според мен има няколко неща, които не бяха ясно видяни и показани по време на тази кампания, а именно това, че това за мен бяха избори, които бяха спечелени на терен, а не в медиите. Степента на насищане с медийни послания беше изключително голяма. В някои от щатите хората са били подложени на 80-90 клипа само в рамките на последните месеци. И това, извинявам се, че ви прекъсвам, голямата разлика между кампанията на Обама сега и през 2008, когато той спечели в глобалната мрежа. Нали така? Да, значи неговото присъствие в глобалната мрежа беше и този път убедително, но големия ключ според мен за успеха на Обама, за да го видим, трябва да се върнем към нещо, което на практика почти никой не коментира до сега. Тази кампания на Обама стъпи върху анализ на преброяването на Съединените щати преди 2 години. Там се видяха ключовите демографски динамики, постоянно увеличаване на броя на испаноговорящите, постоянно увеличаване на хората от азиатски произход, от една страна, и на второ място, друга изключително ключова динамика, която кампанията на Обама хвана, е географското разместване на тези групи. Тези групи преди години бяха струпани на двата бряга, те вече се движат много повече и поради тази причина в ключовите щати на практика кампанията на Обама беше ориентирана към нови малцинства или нарастващи малцинства, които се появиха в Невада, които се появиха в Колорадо, и там кампанията беше на съвсем микрониво. Въобще не беше на ниво медиа. Господин Шопов, аз предлагам да дадем думата и на другия ни събеседник, колегата от Вестник Стандарт Владислав Пунчев. Колега Пунчев, знаете тази стара приказка, според която всички българи разбираме от политика, футбол и жени. Нещо, което не се отнася много за американците. Да, и нещо, което според мен пък изобщо не се отнася за външната политика, но ние като българи би трябвало да сме повече заинтересовани от външната политика на Съединените щати. Как очаквате да се отрази този избор на американците върху горещите точки на света? Да очакваме ли атака срещу Иран около Коледа? Надали някой здраво мислещ човек би смятал, че е толкова лесно, нека така да го кажем, толкова лесно ще се организира някаква военна кампания срещу Иран. Най-малкото това ще подпали целият регион, да не кажа и целия свят. Но в това отношение си прав, наистина ние българите и по принцип европейците повече се вълнуваме от външната политика, отколкото вътрешно-политическите проблеми и въпроси на дневен ред в Америка. Като смятам, че център на тези избори и всъщност основното, за което гласуваха американците, е това, което си говорим ние тук за здравеопазването, за икономиката, за безработицата. Сега могат да се извадят хиляди статистики. Сега преди малко, преди да влезем в студиото, четах в Twitter, че всъщност това е първият президент, който печели при толкова висока безработица от 7,9%. Между другото, аз не съм напълно съгласен с теб. Моето мнение е, че медиите изиграха решаваща роля в тези избори.
Но не говоря за традиционните медии само, или както американски наричат мейнстрим медия. Смятам, че много се заложи на социалните мрежи и тези избори бяха изборите на Twitter. Като четах пак преди малко една статистика, 20 милиона твита на ден от двата щаба на републиканците и на демократите. Нека да не забравяме, че Обама обяви първо победата си в Твитър и в Фейсбук. Всъщност първите информации за победите, без да има още дори цифри, се появиха именно в Твитър от мейнстрим медиа, от Fox News, от CNN, CNBC. Така че смятам, че Обама заложи много на социалните мрежи за привличането на младите хора. Безспорно всички очакват вторите 4 години, защото по традиция обикновено първия мандат не стига, за да се свърши цялата работа, да се изпълнят всички обещания. По отношение на международната политика и към двама ви е този въпрос. Какво не успя да свърши Обама и какво ще е първото, което сега ще трябва да направи, за да продължи своята политика? Аз в малко по-широк контекст бих дал първия отговор и той е свързан с това, че Обама е президент, който дълбоко в себе си прие версията за това, че света се променя и става многополярен. Той наистина е убеден в това нещо. Разбира се, приема и иска да направи така, че Америка да продължи да бъде тази суперсила, която познаваме от предходни десетилетия. Но първите 4 години на Обама бяха почти изключително насочени към Азия и към Тихоокеанския район. Може би от тази гледна точка най-значимата външнополитическа реч на Обама през последните 4 години не беше тази в Кайро, а тази в Австралия, където той обяви, че 21 век е векът на Азия. Това като контекст. Какви са последствията за Европа от цялата тази история? Моето лично впечатление е, че през следващият мандат на Обама, последен, ще продължи тази тенденция на постепенно дезангажиране на Америка по отношение на Европа. Разбира се, Европа ще продължи да бъде важна като стратегически коалиционен партньор по определени теми, но единствено тогава, когато това е абсолютно необходимо, както се случи, да кажем, в Северна Африка. Втората промяна е, че Съединените щати все повече гледат на Европа през икономическа призма, през потенциала на Европа да попречи на нейното икономическо възстановяване. Голяма част от по-стратегическите, по-политическите аргументи, които формираха наистина тези устойчиви отношения между Съединените щати и Европа, за съжаление, отиват на заден план. И от тази гледна точка това е според мен основната тенденция, която ще продължим да наблюдаваме. И сега фокусът ще бъде насочен към Китай основно и към Азия. Към далечния изток, по принцип. Към далечния изток още повече. Новите сили са там. Доста се инвестира, нека така да го кажем, в този регион. Смятам, че ще продължи да бъде главоболие. Независимо между другото кой беше спечелил, дали Мит Ромни или Барак Обама, както слава Богу стана, мисля, че Близкия изток щеше да бъде големия предпъни камък в външната политика. Естествено, изказват се разни тези, че Европа е загърбена, че Европа не е на дневен ред, но нека не забравяме, че Европа продължава и ще бъде основен търговски партньор на щатите. Ако не основен, поне един от най-важните. Аз си спомням по време на първия мандат на Обама, това беше едно от ясните му послания почти в началото, когато се подписа стратегическия договор Старт 2 с тогавашния президент Дмитрий Медведев в Прага. Тогава, ако си спомняте, Барак Обама организира една вечеря в Американското посолство в Прага с лидери на Централна и Източна Европа. И всъщност това беше посланието, още тогава беше така интерпретирано и така беше загатнато, че въпреки, че фокусът на външната политика и включително и в военната сфера на Америка е насочен към Далечния изток, Европа не остава на заден план. Може би, надявам се, по време на втория мандат да се обърне малко повече на отношенията с Европа, които, да, естествено, белязани са от икономическата криза, която мъчи от двете страни на океана. Господа, аз мисля, тъй като времето ни напредва със страшна скорост, че трябва да кажем нещо и за Мит Ромни. Не знам, ще се съгласите ли, но моята гледна точка и защо моето мнение е, че който и да беше избран за кандидат-президент на републиканците, той беше обречен. Но мисля, че губернатор Ромни се бори и успя да
да опровергае слуховете, че републиканската партия е мъртва. Какво очаквате да направят американските консерватори от тук нататък? Аз бих споделил... Сигурен съм, извинявам се, че те вече мислят за 2016 година. Да, появи се между другото един твит преди малко, че републиканците се местят в Канада. Това е хубаво. Да, в рамките на шегата. Да, окей, доказа, че не е мъртва републиканската партия, но направи много гафове, това му коства, според мен, на изборите. А нека да не забравяме, че той не спря кампанията си и по време на урагана в Санди, и по време на справянето с последствията, и други гафове направи, които е излишно да споменавам, но това наистина му коства. Само две неща накратко бих казал по отношение на Мит Ромни и републиканците. По-сериозният проблем за републиканците е, че те нямат достатъчно работещи мостове към тези групи, които доминират в новата социална структура на Америка. Републиканския вод на тези избори като цяло се гетоизира. Тоест от тук нататък те очевидно имат необходимост, както от ново поколение политици, така и от изцяло нова нагласа за това по какъв начин, с какви идеи ще говорят на тези групи, които започват все повече да доминират социална и демографска Америка. Че живеем във времето на протести от сорта на окупирай Уолл Стрит, така че нещата са доста променени. Точно така. И само едно изречение за чайното парти, защото аз съм дълбоко убеден, че това, което се случи с нарасналото влияние на чайното партия в рамките на републиканската партия е една от причините, поради които Мит Ромни не успя да спечели тази вечер. Това изключително много разконцентрира нещата, които той имаше да каже. Това коства по всяка вероятност Сената на републиканците, което също щеше да бъде изключително важен елемент от евентуално управление тяхно. И това е пък вътрешното, второто голямо вътрешно препятствие, с което те трябва по някакъв начин да се справят, защото този социален консерватизъм просто им пречи да говорят на модерна Америка. Много ви благодарим наистина за казахме много неща за малко време. Надяваме се да сме казали възможно най-много неща. Темата първа ще се обсъжда, има достатъчно време. Ние много ви благодарим, че бяхте с нас в гореща точка. За нас беше удоволствие да работим за вас. Продължаваме с прогнозата за времето, а веднага след това и сладките приказки на Жан.